Да, питате нещо, Шуне. Добър ден. Дали вие живеете в околината на нашата река? Да, си. Дали мислите дека има някои фактори, които влияят през загадуването на реката? Има. Летно време има много. Що най-често ви смета? Смета ми шофърлят дюбрини, шофърлят все у нея. И отгоре ще ме донесат нещо. Мириса. А що ти кажете за... Зимно време толкова няма, летно време да. А па и ако нема вода, и тогава е много мирисно. А що ги кажете за канализациите, които ще са поставени в течението на река? И по-на най-мирисно. Най-мирисно тук, сега кой изтечува, най-мирисно има тук. Доли има канализация така, че изтечува водата. Тия, що не са платени в шахтите, тия са много, много е тежко. Много има мирисно. Тук, как ще седеме, не се седе. А дали това влияе връз живото, връз вата? Како няма да влияе? Те какви бактили излеват. Летно време излеват бактили и това усекеш миризба гадна. А за водата, що е в чешмите? Добра ни, водата ни сега, е много такова. Не, и летно време ние. Ние сме от отгоре, водата за пиене. Е, и реката, кога дойде, значи надоле е топлия, водата на нас не е топлия. Водата, да, нема що да кажем за нея, добра ни. Не.